гърба изправен. Не забравяме за гърба. Хващаме ходилото с лявата ръка и оттягваме настрани. 3 пъти, като на третия път задържаме кръка към ухото. Погледът напред. Просто задържаме, без да пружинираме. Задържаме. От тук отпускаме кръка, хващаме си ходилото, стъпалото и напред. 3 пъти. Тягаме колкото можем и на третия път задържаме хубаво. С опънато коляно. Ако не можем да опънем коляното и седим така, по-добре да хванем глезен. Отпускаме. Все още сме с десния крак, свиваме кръка, дигаме нагоре, дишваме нагоре и издишвайки се отпускаме напред. Задържаме. Опитваме се да хванем пръстите на краката или може би дори цялото ходило. Пускаме, дишваме нагоре и издишвайки обгръщаме коляното и хващаме ръце зад гърба. Погледът е напред. Тук пускаме, дишваме нагоре и в момента ще направим едно усукване, като дясна ръка поставяме зад гърба, лява на коляното и усукваме назад, гърба изправен, погледът назад. Хубаво се опитваме да сучим гърба. И отпускаме. Сега повтаряме всички същите упражнения с левия крак, като започваме от това кракът да е върху бедрото, натискаме коляно към нас, към земя, към нас, към земя, няколко пъти. Тогушваме крака. Десен крак е на шпиц. След това хващаме ходилото и оттягваме настрани. Третия път, като на третия път задържаме към ухото. Тук се усещам, че съм малко изкърпена. Да, нещо се получава изправенето, както и да е. Добре. И от тук поставяме крака свит на ходилото, хващаме ходилото и оттягваме напред. 3 пъти. И на третия път задържаме. Ако можем да опънем хубаво. Важно е самия крак да е добре опънат, ако не можем да го опънем хващайки ходилото, просто хващаме глезена. Или дори коляното. Все пак. Да. Отпускаме. Пробираме кръка до нас. Тук вдишваме нагоре и издишвайки хващаме дясното ходило с двете ръце. Държим гърба хубаво изправен, погледът е напред. Пускаме, дишваме нагоре и издишвайки хващаме. Обгръщаме ляво коляно и хващаме зад гърба. Пускаме, дишваме и сега правим усукване на ляво, като дясна ръка поставяме на ляво коляно и лява ръка е зад нас. Усукваме назад, възможно най-много. Задържаме статично за няколко вдишвания. Тук отпускаме. Запъваме краката напред. Леко разлушваме. Дишваме нагоре.
се опитваме да хванем палците. С изправен гръб погледът е напред. Задържаме. Справяме се, дишваме и се опитваме да хванем пръстите отгоре. Погледът напред, краката не са свити, това е много важно, краката не са свити. Дори да не може да си хванем пръстите или палеца или да ги обгърнем самите стъпала, е по-добре да сложим ръцете на глезите, отколкото да ги свиваме. Справяме се, дишваме и този път се опитваме да хващаме ръцете, така сключваме ги. И този път се опитваме да обгърнем краката, като аз това не го мога вече, преди го можех, но тъй като не го мога вече, просто ще си хвана краката от външната страна. Потом гледаме напред, по този начин не изгърбваме гърба. Справяме се, стискаме хубаво и тук минаваме на сядаме се върху коленете и се подготвяме, започваме да правим подготовка за поза към юга. Ръцете са на кръста, правим няколко изправения, като усупваме добре гърба, не усупваме, забравяме думата. Да, виждате какво правя. Правя няколко пъти по този начин. И когато се почувстваме готови, пускаме назад, погледа е хубаво назад. Пускаме ръцете върху петите и глава назад и се държаме на поза към юга. Тук бавно изправяме и много важно да минем в детска поза. Сядаме на колената, пускаме на детска поза за няколко дишвания, с чело на земя и длани напред. Подбираме ръцете и от тук минаваме на поза котка, като дигаме се на 4 крака и започваме да дишваме и издишваме, като дишваме към нас и издишваме нагоре. Дишваме към нас и издишваме нагоре. И продължаваме със собствено темпо. Тук минаваме на следващата вариация. Дишваме, поглеждайки към всъщност дишваме навътре и издишваме, поглеждайки към петите. И от тук започваме да въртим само ханша в едната посока и в другата. След това изпълваме дясна ръка напред, ляв крак назад, намираме баланса и когато сме намерили с дясната ръка, хващаме левия глезен и обтягаме. Погледът е напред. Пускаме. Лява ръка напред, десен крак назад, намираме баланса, когато сме го намерили, хващаме глезена и обтягаме.